искам. Здравейте, скъпи зрители! Вие сте отново с предаването Събуди се. Аз съм Ивелина Зойна. До мен отново е Веселин Димитров. Здравейте! Здрасти, Веско! Както винаги, като добър екип, сме ви подготвили интересна информация. Надяваме се да ви бъде интересно и в днешния ден. Веско? Да, темата на нашето предаване, здравейте, е кой не иска промяната, продължение, защото тя темата се оказа много голяма. В едно предаване не можахме въобще да така засегнем както трябва, да разкрием нейните аспекти и тайни. Но днеска, както може би забелязвате, не знам дали хубаво се вижда на камерите, ние сме се подготвили с Ивелина и имаме едни красиви табели, на които пише «Окупирай». Днес ние до 12 часа ще окупираме ефира. Е, символична мярка, но... В знак на подкрепа към да. Българските студенти, които са окупирали 5 университета в страната и в знак на подкрепа към всички тези хора, които се борят за промяната, желаят я и ще направят всичко, за да се противопоставят на рамките, в които се опитват да ни вкарат. Да. Голямата машина, която ни притиска отвсякъде, но... Ние ще се опитваме да се противопоставим по всякакъв начин, както на световните господари, така на местните господари и така нататък. Така че може да считате, че за близки един час нашия ефир е окупиран от нашия скромен екип. Сега Ива ще ви зачете така много важни неща, свързани с тайните програми, антибългарски тайни програми. И да видите, че днешното положение, в което се намираме и ситуацията, е част от тях. Върват горе-долу по тяхен план. Е, има 2-3 издънки, т.е. ние напълно така не се вписахме в тяхните рамки и очаквания да сме овце и безропотно да се подчиним, да наострижат и после да назаколат. За сега са наостригали. От нас и от вас зависи дали ще ни заколат. Благодаря ти, Веско, за метафората, която използваш винаги на място и много подходяща. Миналия път си говорихме за програма за унищожение на българския народ, свързана, т.е. гласувана на Ционистки конгрес, който е прият 1997 година. Този план е прият в град Базел в Швейцария. Тъй като точките по този план са много, аз не мога да ги изчета всички. Си позволих миналия път да засегна само някой от тях. Сега ще довърша с още някои, които смятам, че са важни, а след това ще говорим за нещо още по-интересно. Миналият път споменах за планът РАН-ът, който също е много интересен. Вероятно някои от вас са чували за него, други не. Е, днес смятаме да дадем малко яснота по въпроса. Имаше такава клауза в статията, в която попаднах, от този план, създаване и поддържане на условия на нищета и безправие, че българите винаги трябва да бъдат бедни и безправни насякъде, да изпитват неудобства и неволи, и ежедневни бюрократически спънки. Масова бедност трябва да поражда масова безправност и глупост, но това от своя страна довежда и до престъпни намерения и престъпни постъпки, защото хората по някакъв начин се озлобяват. На всички им е писнало да търпят това унижение и това безправие. И когато хората решат по свой собствен начин да изразят мнението си, някои от тях не винаги успяват по най-подходящия начин и смятат, че като извършат престъпление, по този начин ще провокират към някаква промяна. Всички си спомняте за момчето, което се беше самозапалило. Пламен Горанов, да. Да, мир на праха му, просто... Ситуацията беше много тъжна, много нелепа. Представете си как се чувстват неговите роднини. Това, разбира се, не е начин да покажеш на хората за какво трябва да се борят и как трябва да се противопоставят, но може би това е бил неговият начин да се противопостави на системата, макар и доста краен. Върховен жест на героизъм, да, но и отчаяние. Но... И ето, питам ви сега, това може да го съотнесем и към нашите зрители, като интересен въпрос. Има ли ефект от това нещо? Какво се случва известно време след като това действие беше извършено? Mm-hmm.
Има ли ефект? Тоест нашите политици повлияха ли се от това нещо? Разбраха ли нещо? Или пък народа? Повлияли са народа? Да. Нещо променили са? Нарочно ви провокираме с тези въпроси. Моля да се обаждате на познатите телефони и да давате вашите мнения, както винаги. Тук има още една клауза. За сега няма по-разрушително нещо от алкохолизма. Да не се допуска намаляване градуса на спиртните напитки. Това е доста интересно. Подобна клауза има и в плана Транът. Да се продават повече алкохоли, ментета, цигари, ментета и по този начин да се влияе на здравето на хората. И на тяхния разсъдък, на тяхните да. Решения. Всичко. Има и бойни психотропни вещества, променящи човешката психика. Много хора си мислят, че главоболието, това сме го дискутирали в предишни наши предавания, много хора си мислят, че главоболието се дължи на стрес, на преумора, на всекидневното напрежение и ангажименти, които всеки човек има. Но всъщност някои си обясняват факта, защото има изригвания. Дали наистина има такива или това е начин да се влияе върху човешката психика, може само да подозираме, но мисля, че си струва да се замислим. Продължаваме нататък. Има средства за масово поразяване, да се прилагат в общи кухни, столове и на обществени места. Не ви ли се е случвало да си купувате определена храна и след това да се почувствате зле? Имаше зрители, които се обадиха и споменаха за плодове, да, за гроздето. Именно защото тези плодове се третират с вредни вещества и не само. Се получава такова взаимодействие, може би. Да се направи невъзможно създаването на многодетни български семейства. Е, и тук са успяли. Тук са успяли, определено. Не е невъзможно създаването на многодетни ромски семейства, но многодетни български трудно осъществимо да, явление. Тъй като хората нямат пари да изхранват децата си, нямат чак толкова възможност. Да, и са отчаяни, са отчаяни, демотивирани да. Просто. В обществото зле се възприема идеята за остаряване на нацията, която се, като се оставят да живеят само неспособните на съпротива. Mm-hmm. Тоест, когато в България останат възрастни хора, немощни, болни, те не са способни да се съпротивляват. Защото нямат това съзнание, няма тази сила, нямат възможност. Това е доста да, чудовищно. По всякакви начини да се влошават отношенията между мъже и жени и да се разрушават семействата им. Вероятно, много от вас могат да наблюдават това явление, промяната в характерите на хората. Независимо дали защото хората са озлобени, дали защото хората са унижени, защото са тъжни, защото им е писнало. И масовите разводи. И масовите разводи, да. Все по-малко хора се женят, все повече хора се развеждат. Да. Непрекъснато има несъвместимост в характерите. Нали? Винаги е имало и винаги ще има. Вероятно, вероятно има и скептици, които ще кажете какво толкова, нали? Това не е толкова важно. Аз от своя страна бих си позволила да изкажа личното си мнение. Определено това е важно, защото ако няма съвместимост в характерите, хората няма да живеят заедно. Ако не живеят заедно, няма да създават семейства. Ако не създават семейства, след едно известно време нацията ни ще българския народ, да, тотално ще изчезне. И смятам да приключа тук с този план, който е част от Сионистския конгрес. Веско, ти можеш ли да добавиш нещо? Не, аз направо ти благодаря за труда, който си положила. Сега, доколко това на 100% се е случило и е истина, ние само можем да гадаем, защото да. Това са действия на тайните служби и на световните господари, на хора, които биха направили такива дребни личности като мене и като вас, да изчезнат от картата до пето поколение, стига да пожелаят. Така че ние само можем да предполагаме, от тук изтекла някаква информация, там някой нещо подочул. Но аз много обичам да вярвам на фактите, на това, което се случва. Значи, всички тези неща, които Ивелина ви изчете, вие виждате как те са в ход,
как тази програма работи и в днешно време дава своите мръсни, своите черни, червиви плодове. Защото клетката на обществото, която е семейството, се разпада и ви това го виждате. Български семейства, говоря от 100% от български етнос с по две деца, вече са рядко, за три да не говорим. Да. Под две деца естественият приръст започва да получава отрицателен знак, т.е. нашата нация застарява и започва да изчезва, което е план на тези сили, за които ставаше въпрос. Но по тази тема мисля, че толкова е достатъчно сега да кажем. По-интересно е какво се случва, какво са казали световните господари на нашите локални господари, които пък от своя страна на нашите кукли на конци на местно парламентарно ниво и какво ни разиграват тези дни. За тяхно нещастие и мое щастие и на Ивелина щастие, голяма част от народа не иска да се подчинява и окупира. Всеки окупира по нещо си. Започнаха театрите, университетите, площадите. Това движение Occupy, както е тук на английски окупирай, започна пред няколко години в Уолл Стрит. Винаги обичам да говоря за любимата ми в кавички Америка, но понеже там е извора на злото, което пристига при нас, няма начин да ни го засегнем. Ако вашата река е замърсена, логично е да тръгнете към извора да видите кой горе си пере килимите, условно казано. Та в случая там си ги перат. И на Уолл Стрит започна това движение Окупирай Уолл Стрит. Може да си намерите филма в интернет. Абсолютно е свободен, без права. Т.е. не засягам ничи интереси, като го цитирам в момента. И там една група хора решиха, че не може повече да се живее по този начин. И се опълчиха срещу световната финансова система, чиято единствена цел е да ви държи масите, нас, да ни държи бедни, а да забогатяват единици и да си играят с нашите съдби. Хората окупираха един огромен парк, след което естествено 20 няколко дена получаваха подкрепа от всякъде, научиха се да протестират. Това, което се случва в България в момента, научиха се хората да протестират, да се търсят правата и да не са безразлични. И накрая полицията, така, защото тя е платена от господарите, им беше наредено да отиват с палки, да бият и да изхвърват навънка нещастните протестиращи, които чистиха парка, поддържаха го в прекрасно състояние, както и парка Гези в Истанбул, знаете какво се случи там. От чисто хуманни подбуди хората бяха излезли, нито за анархия, нито за нещо противозаконно, но те така го извъртяха и изгониха ги с палки и започнаха да пазат парка, полицаите. И добре де, обаче в този случай се получи много интересно. Протестиращите окупираха улицата около парка. И просто полицаите се видяха в невъзможност. Тоест, извода от това е следния. Сега, докато говоря това предаване, господарите могат да се обадат и да кажат, той е младеж, повече да ни води никакви предавания и ще са постигнали целта си, няма да ме виждате вече в ефир, за добро или за лошо. Окей, но хиляди хора зад екрана и после в YouTube, където качвам всяко едно предаване, ще ги гледат и след мен. И просто този малък пожар ще прерасне в по-голям. Така че истината не може да бъде заглушена. Например, вчера какво се случи, уважаеми зрители и съграждани, граждани на Пловдив, за тези, които не са от Пловдив, може би ще представлява интерес. Около 18 часа градът ни беше блокиран от многобройни таксиметрови коли, както и автомобили на бърза помощ, с сирени и с всичко, каквото е необходимо. Централна градска част, булевард Източен, улица Лев Толстой, около хотел Империал и така нататък. Всичко това нещо беше блокирано масово, хората свиркаха, протестираха и така. Това е един много сериозен акт на граждански протест, който показва, че проблемите в Пловдив са сериозни. Аз до момента не съм говорил за тях, защото е по-добре да не говоря за тях. За мен е по-добре. И обаче си позволявам днес да говоря за тях, пък каквото и да става. Така, и този протест на пловдивските ни съграждани, на таксиметровите шофьори и на шофьорите на линейки, най-грубо казано, не беше отразен по канал 1, националната ни телевизия. Частната медия, Босфор ТВ, майка на всички турски сериали, нарочно наричам с това кодово название, вие знаете за коя медия става въпрос, го отразиха съвсем съвестно, за което им прави чест и им благодаря лично. В рамките на 2-3 минутки отразиха протеста и си свършиха по този начин работата, това за което им се плаща като журналисти. Канал 1 замълча. Пловдив изобщо не беше в тяхното полезрение.
Ние сме град, искам да ви го кажа, уважаеми зрители, който от доста време отношението към нашия град е тенденциозно. По възможност всичко, което случва на наша територия, просто се слага под някаква, така, ако щете, цензура или каквото и да е, но нещата, случващи се в Пловдив, не излизат в централните новини. Целта каква е, можем да гадаем. Но факта е факт. Няма как колегите от националната телевизия, ако ме гледа някой от тях, и моля да ме извини, ако се почувства обиден, но няма как те да не знаят, да не са чули за това събитие. Събитието е било обявено още преден ден. Така че те са знаели, че предстои. Най-малкото, което е, имат ПТС, подвижна телевизионна станция, имат цял офис, имат сграда в Пловдив. Точно те ли? А не го отразиха. И сега, вие, за да научите повече за това, трябва да поровите в интернет, да видите в свободните медии и така нататък. Но ето и аз съм човека, който ще ви го съобщи. Да, в Пловдив има протести и то не е един. Не е един, пак подчертавам. Протестът в Пловдив не е потушен и няма и да бъде. В момента, в знак на солидарност, още нещо, което почти не се каза, студенти от Пловдивски университет са окупирали пета аудитория и спят в нея и не допускат никакви външни хора там. Те ни пречат на учебния процес. Това е един символичен акт от тяхна страна, показвайки подкрепата си с всички други студенти, които излязаха в София, Велико Търново и в други градове, за които в момента не се сещам. Така че ето още нещо, за което не се говори. Много неща не се говорят, а трябва да бъдат казани. Зачити само, малко... Да, секунда, само ще добавя коментар към това, което каза, че много се преекспонира с ситуацията в страната, ситуацията в някои градове. Това, което ти каза, е в отговор на и подкрепя напълно това, което споменахме в предишно наше предаване за свободата на изказа, свободата на словото и за медиите, които някои от тях са платени. Тоест, манипулирани, всъщност, да. Манипулирани ние в България. Не мога да кажа, че имаме съвсем свободни медии, които позволяват... На 87-о място сме се пак. Да, точно това е много жалко. Може да продължим с това, което споменахме, планът Ранът, който е много интересна причина световните господари да останат скрити, всичко да е задкулисно, т.е. Те са си изготвили някакъв план и са готови за действие. След като ви представя всички факти, сами може да си направите преценка дали това се случва в България и доколко ефективно е подействал. Но преди това виждам, че имаме зрител. Нека да му дадем думата. Да. Добър ден. Здравейте. Добър ден, млади хора. Да си чуем и този път. Здравейте. Здравейте. Чуваме се, нали? Да, чуваме се. Така, по повод това, което казвате, не само за Пловдив, за тези медии, бените, че всички останали, това, което трябва да казват, това, което касае народа, това, което касае нас, обикновените хора, които казахте, вие и аз за такъв се чувствам, дали ще бъдем гладни, дали ще бъдем облякани, дали ще можем да си плащаме тоците, дали ще можем да си получаваме заплатите, пенсиите, там кое каквото получава, дали ще има работа, всичко това е в затишие. И от две седмици какво тече? Аз го казах и по тази телевизия преди половин час на господин Тодоров. Течеха 2-3 неща по българските национални телевизии. Визирам трите основни телевизии. БНТ, БТВ и Нова телевизия. Сега, едно българско семейство от цигански произход преди 4 години продало незаконно дете на гръцко циганско семейство. Гръцката полиция го открила. И видите ли, една семето се говори сега, коя била майка му, па ДНК, па това, па онова. Бе, то е ясно, точно, гръцката полиция го каза. Щом е в нарушение, значи нашите трябваше да го осъдят това семейство или да някакви санкции да му предявят за това, което незаконно са го направили. Обаче, една семето се говори, това била майка му, пък интервюто с това циганско семейство, до Бога. Другото, господин Боевски, олимпийски шампион по вдигане на тежести. Това въобще нас не касае, смисъл, сериозно. Може само да го подчертаят.
Сега, преди 2 години бил хванат, както каза бразилската правосъдна система, така да я нарича, че е уличен в наркотици. Добре, те го казват, те го арестуват, те го осъждат. Далаха му дам колко години, излежа ги и не излежа ги, след 2 години го пускат. Идва си България и почват пак същи тези медии. Ама по какъв повод си дошъл, ама защо си дошъл, ама правилно или неправилно ли, ама трябвало ли да бъде съден тук, че викат и господин Марковски, адвоката, големия адвокат, и той да дава обяснение и за него пиар, и за кой или не, само и само да отнема вниманието за съществените неща. Ме, че какво трябва да каже Марковски, то е ясно, той не е направил нарушението господин Боевски в Гълвин Боевски в България, той го е направил в Бразилия. Бразилия са произнесли тези, които трябва, осъдили са го. Тези, които лежат в затвора 2 години, тези, които трябва да го освободят, са го освободили. Тук никой няма право да го пипа и да го закача. Ама тук сега кампании. Семейството му, пък детето му, пък преследване. А не виждат основните неща. Ще ги подчертая. Здравната система не е в колапс. Хората вече нямат възможности да ходят по болници. Болниците изнемогват. Никой не отпуска пари. Тя е вече в колапс. НЕК е на 90% в колапс. Тук биле сменили електромери, там биле сменили чурата, откъде нещата, които са болните, които са раковите в България, тези медии ги за... просто ги заобикалят, така. Заоблят ги. Така. Само и само народа да не се вдига на бунт. Сега, студентите, правилно ли било или неправилно? Все един казва правилно, друг казва неправилно. Какво и протестите? И ни казват, че тръгнаха на протести тук 120 дни, излязоха веднага контрапротести. И се получи едно пак омъртвяване ли, как да го нареча, затише ли, запушване ли не на система, всичко вече отихва. А нещата, реалните, че НЕК че е в колапс, че здравната ни система е в колапс, че няма работни места, не се откриват, няма и изход и не се вижда и светлинка в тунела, че младите хора бягат по чужбина и се чуват по какъв или друг начин тези, които са тук, да покажат на това поколение, на което съм аз, вече средна възраст, около 60-те, и на по-възрастите нашите родители, които все още са живи и здрави, някои от тях, някои не са, да са живи и здрави тези, които са живи, да. Е, те върват против всичко това и ни обръщат внимание на нещата, които трябва да се обръщат внимание и продължават да дават маша в ръцете на тези, които не управляват и в момента, визирам и предишното правителство, визирам и по-предишното. То по-предишното е сегашното. Да, така е. Така че всичките тези неща, като ги съберем на куп и като направим един знаменател отдолу, какво виждаме? Една голяма лъжа. Така е, да. Е, вкарали ни са фини релси в един тунел, от който погнатно от едната страна, ние бягаме, виждаме светлината, оттам напогнат, айде пак обратно и просто надържат хората в неизгодно положение. Ние така просто не знаем към кого да се ориентираме. Вече, аз вече на нито една власт не вярвам. Бях привърженик на Атака, но това, което предали Волен Сидоров и което направи, съм негов противник. Ето сега пак тече по медията, какво направи нашия съгражданин Шопов. Павел Шопов. А не Павел Шопов, ами този... как се казваше? Генерал ли? На Атака, заместника на Волен Сидоров. Не мога в момента да... Как беше? Те дават го по медиите. Да, да, знае за кой говорите, да. Шопов мисля, да, пак беше. Не направил нещо там в Атон, някакви скандали пак. Дребни работи, които те неща не оправят България. Ма просто изместват център, изместват нещата, които ние да се чудим сега за хляба ли си да си мислим, или за протести, или сега за господин Боевски да мислим, или за циганката, която се продава при 4 години. Или циганчето, да. Съждате в България, така е. Изкарвате някакво там по закон наказание и край, приключва се въпрос. Що трябва да го казват по медиите, пък тук, пък това, пък онова. Просто правите, е, това е моето мнение. Разсъждавам по този начин и си изказвам мнението по този начин. Благодарим ви. Ако някой мисли по друг начин, моля за извинение, ако съм обидел някого косено или пряко. Благодарим ви. Благодарим за вашето мнение, както винаги много изчерпателно. Ще си позволя кратък коментар. Като цяло това, за което говорим, че български, великите господари се опитват да ръководят куклите на конци в нашето правителство, а те от своя страна да ръководят нас,
те се опитват по всякакъв начин да преспят нашата съвест, нашето желание да действаме, нашето желание да се съпротивляваме. И ако те успеят, ако ние откажем да се съпротивляваме, ако всички приемем за даденост решението да напуснем България, то тогава наистина те ще са успяли. Но... А ние ще сме жертви. Ние ще сме жертви във всеки един случай. Но докато има и минимална възможност да успеем, колкото и да ви се вижда, колкото и да ни се вижда трудно, защото аз също съм част от този град, колкото и да ни се вижда невъзможно, въпросът е да не позволяваме някой друг да изразява мнение вместо нас. Точно така. Да. С няколко думи също бих искал да коментирам. Много благодаря на нашия редовен зрител. Също исках да засегна тези теми, но той ги каза. Радвам се, че той ги каза. Наистина занимават нас с така не толкова важни проблеми, за да ни отклоняват от основните важни такива. Нали? Но будните хора сами отсяват и в едни новини и в една статия могат да намерят къде е истината и да преценят кое е важното. Пак имаме зрител на линията. Добър ден! Добър ден! Здравейте! Ами, значи, понеже казвате кой не иска промяната ми, значи, като започнем от 1944 година, тези, които дойдоха на власт благодарение на руските щикове, днеска парите в тях бяха най-бедни, сега са най-богатите. Те просто не искат да имат промяна, разберете. Да. И ако ние продължаваме да стоим и мълчим, да се навираме в къщи, да гледаме телевизия, само да коментираме по кафенетата, по опашки, нищо няма да стане. Значи, всяка една страна, която е тръгнала напред и е минала през наречената гражданското неподчинение. А те точно там е много ги е страх. И затова винаги казват, но идеята ни трябва да бъде така, нали, по-кротко, по-тихо. Няма значи точно това е. Тихо. Никъде няма нежна революция. Та приказка нежна революция, това звучи като нежни китки. Оксиморон. Това е оксиморон. Да, точно оксиморон. Но мисълта ми е, че да, този народ и крайно време трябва да се събуди, да стане, да си вземе съдбата в своя ръце, да не се остава, нали, такива хора, които още говорят, че Западна Европа им къмтива главата. А мога ли да ви питам нещо? Да. Вие подкрепяте ли акцията за окупация и дори нашата така символична окупация, която днес сме предприели в студиото? Значи определено, защото това е един протест, който макар и много дребен, но протест, за да се види, че хората искат някаква промяна, господине. Определено го подкрепям. Аз само едно мога да кажа. На времето при 60-те години, когато Сорбоната беше окупирана от френските студенти, защо комунистическата партия казваше, да, толкова е, нали, демократично, крайно време това буржоазно общество се заминава. А сега в момента, когато студентите искат промяна, казват, не, те са негодници, мръсници и така нататък, всякакви обидни епитети им слагат. Няма логика. Okay. Значи, когато протестира комуниста, е демократично. Щом като не е комунист, значи Кошкова вече е недемократично. Така е. А тези млади хора искат промяната. Това е истината. Няма какво да се заблуждаваме. Добре. Благодаря ви. Така е. И ние ви благодарим. Благодарим, да. Така е, наистина хората искат промяна, искат българското образование да има висок ценз и да се цени трудът на българинът, което все по-рядко се наблюдава в нашата страна. Да, и да има морал в политиката, в обществения живот. Честно казано, в политиката никога не е имало морал и никога България няма да има, да. Не само в България, вероятно и в другите страни. Ние имаме своя скромен опит като граждани на нашата държава и затова може да кажем, че това се случва в България. Да. Две думички бих добавил преди да им прочетем страшните неща. Значи, първо, по повод тези новини, нали, манипулирани, ясно е, видяхте за какво става въпрос, коя медия как реагира, вие по това може да се ориентирате кой им плаща и кой зад кого седи. Така. Другото нещо е, може да направите най-интересна хипотеза, връзката между Галабин Боевски и Ивелин Банев Брендо. Нали, това са едни мафиотски такива, в смисъл, някакви задкулисни истории, някакви наркотици и така нататък. Сега се говори, че Боевски му заплашват живота. Просто представете си какво се случва задкулисие. Но това наистина нас не ни касае, като народ и като
като зрители случая, защото ние имаме страшно по-важни други проблеми. Ако държавата ни беше... трябва да се борим. Да, ако държавата ни беше в ред, щяхме да се занимаваме с морала на този или онзи шампион или било граждани, дори единствен граждани, нали, и русто момиченце, нали, да е живо и здраво, нямам против, но то е толкова третостепенна новина, че не знам как мога да изразвам възмущението. И честно казано, не е единствен случай. Има хиляди такива случаи. Продават се деца, изнасят се хора или органи. Да, това са ежедневия. Но не казвам, че трябва да ни говорим за това. Не казвам, че това е правилно. Напротив, ужасно е. Това е страшно. Но не е това основната тема. Основната тема е, че държавата гори в момента. В добрия смисъл за сега на думата. Нали, народа се е пробудил, на всякакви места започват всякакви окупации, всякакви форми на протест, включително дори, нали, и в театрите, и вече виждате на много места. Така че всеки може да се замисли да протестира. Примерно може да си сложи някакво надпис, че протест, или той окупира нещо си. Може да си окупирате седалката в автобуса съвсем символично, или гаража пред вас, или градинката. Нещо, за да изкажете подкрепа към общото движение на неподчинението. Окупацията по принцип е неподчинение. Това е смисъла. Честно казано, нашите политици вероятно много се страхуват точно от този акт на изразяване на нашето мнение. Окупация, протести и, не дай си Боже, за тях революция. Да, не дай си Боже. Но, както нашият зрител спомена, всяка една държава е преминала през такъв етап. Злото доброволно май няма да се отиде. Определено трябва да се борим и вероятно много трудно звучи. Тук трябва да настане такава революция, за да може да се оправят нещата. Макар че има и безкръвна такава. Не е нежна, не е нежна, пак подчертавам, но е безкръвна. Има си начини, отстояваме си правата, събираме се, не позволяваме. Стоим като стена, да, ще издем някоя палка, да ни налага, ще наприберат в ареста, но кръв да няма. Да няма убити, да няма жертви. Да, така е. Сега ще ви разкажа накратко за какво се отнася и за какво става въпрос. Чудовищният план, да. План Ранът. Преди 20 години България е била средно развита европейска държава с силна икономика и армия и завидни социални условия. Днес всичко това е унищожено според този план за разорение на България, който датира от 1990 година. Смята се, че през месеците от март до август 1990 с този документ са предопределени всички бъдещи процеси в икономическия и общественият живот у нас. След избухването на демокрацията, тогавашното правителство на Андрей Луканов кани екип от 22 специалисти от Фондацията на Националната камара на САЩ. Начело с Ричард Ран и Роналд Ът, за да изработят проект за прехода към пазарна икономика и демократичен капитализъм. Докладът е прият с ръкопляскани от всички в Народното събрание. Естествено, те винаги са готови да се продадат за пари. Всъщност, ние не знаем дали е било точно така. Можем само да предполагаме, имайки наблюденията на наши роднини, на нашите майки, бащи, баби и дядовци, които са ни разказвали какво се е случвало. В него има нещо много интересно. Има специална поверителна част, за която малцина знаят. Защото естествено така е изгодно на тези, които са го разработили. Това е разделът за цената на прехода. Във вестник Труд от 9 декември 2000 година е публикуван коментар на Георги Тамбуев за програмата. Преди да ви зачета от този коментар, ще си позволя да кажа. Винаги в България е имало специалисти. Тогава свършили ли са се икономистите, добрите икономисти в България, че имаме нужда някой от САЩ да дойде да ни оправи страната? Нема тези хора знаят какво точно се случва в нашата страна, нема тези хора всеки ден живеят в нашата страна, да, и наблюдават явленията. Не мисля, че не звучи това е много логично, да. Просто... Само да вметна нещо така полухумористично, макар че това е черен хумор. В момента, предполагам, знаете кой е най-великият топ финансист, така, господин Орешарски,
който върви напред с така своята титла. Велик финансист и всички му се прекланят. А сега вратата ще се отвори, ще се появи велик финансист. И влиза Орешарски. След малко в студиото ще дойде много голям финансист, господин Орешарски. Аз нямам нищо против неговата личност и персона, но до момента, ако някой от вас ми каже какво персонално той е предложил, какво е изработил, до какъв извод е стигнал и какво предложение е направил господина, с което да подобри и тоничко състоянието, в което се намираме, аз ще замълча и ще му се извина лично. Аз не виждам нищо да е направил. Просто някой му залепи тази титла, както на Русто циганче, някой журналист написа Русият ангел. И то е така, в света на медиите само някой да ти пусне някакъв такъв прякор и нещата върват и си остават завинаги. Както на един известен политик му излезе лупи, на разни други друго и така. Та човека е велик финансист, обаче никой не знае как и защо. Да, и защо. оправдава ли титлата да, си всъщност? Да, обаче никой не го подлага на съмнение. Тихо, финансиста влиза. Мълчете сега. Ще мълчим. Ето, явно няма какво друго да направим. По-добре да. Да, да замълчим. Сега ще зачита тази статия. Т.е. коментара на този човек. Отново имаме зрител. И нека да го включим между. Нещо връзката да се разпадна. Моля да позвоните отново. Чета я и косите ми настръхват. Все едно чета откровението на Йоан или предсказанията на Нострадамус за апокалипсиса. Очаква се невиждан глад. Българинът все по-трудно ще се изхранва. Е, питам ви, това не е ли така и днес? Най-уязвимата част от населението, децата и възрастните, ще получат тежки хипотрофични увреждания от системното недояждане. Непрекъснато ще се увеличава дистанцията между цените на стоките и заплатите. Покупателната способност на населението неспирно ще спада и ще стигнем нивото, нужно само за биологично оцеляване. Е, не е ли така? Да. Хората купуват храна колкото да оцеляват, защото те не могат да си позволят да отделят повече от средствата си за нещо друго. Тоест, един средностатистически българин едва ли води толкова добър начин на живот. Много малко от хората могат да си позволят да отидат на почивка. Почти немислимо, да. Общо взето наблюдаваме... Един феномен, между другото, наблюдаваме в България, на базата на тази програма, така наречените работещи бедни. Да. Поредният оксиморон, само че роден оксиморон, е абсолютно истински. Работиш и си беден. Къде отиват парите ти, никой и не знае. Какво, да. Да, и за какво. Тук е подходящия момент да вметнем въпросът. Къде отиват парите от нашите данъци? Появи се зрителя линия. Добър ден. Добър ден. Здравейте. Искам да... Говорете малко по-силно. Защо не се чуваш? Нашата зрителка, да, може би се отказала. Ако пробва пак да се свържи, нека да говори малко по-силно. Силно, да. Да, защото наистина връзката не беше много добра. Та къде отиват парите от нашите данъци? Има данъци за всичко. Нови и нови. Цените на всяко нещо се увеличават. А ефектът е никакъв. Ефектът е никакъв. Добър ден! Добър ден! Здравейте! Здравейте! Чест се прави млади хора, че поставяте въпроса за отразяването на събитията по телевизиите. Снощи, като гледах новините, значи по BTV изобщо не отразиха митинга в Пловдив, а пет пъти отразиха 20 човека в Велико Търново, които са окупирали една сграда, а 15 от тях са останали да настуват. Аз не съм съгласна, дават турски сериали, пък другия въпрос. Защото в турските сериали може всичко да има, но има отражение на живота на обикновения човек. Докато в нашите сериали, в нашите сериали дават само живота на една върхушка, без да са
засегне живота на най-обикновените хора. Така е. Ма да идат тия хора малко по селата, да видят как живеят там хората. Да. Така е. Как изнемогват възрастните хора. Права сте. Благодарим. Да, малко беше лоша връзката, но все пак успяхме да чуем това, което каза нашата зрителка. И тя изказа своето възмущение. Наистина е така. Турските сериали, да, отразяват действителността и живота на обикновените хора. Българските сериали от своя страна отразяват живота на мутрите. Да. Живота на една определена прослойка, но не живота на обикновения човек, който сам се бори със собствени средства, който изнемогва, който всеки ден се изправя пред трудности. Още по-малко на хората да по селата. За да се справи, да. Въобще не се, все едно не съществуват. Ами, може би това е едно тенденциозно неглижиране на обстановката и на тези хора. 100%. Добър ден. Ало, добър ден. Здравейте. Ами, преди малко не можах да разбера точно, не искам първо да ви питам и съответно после ще взема отношение по темата, по чудесното предаване, което правите. Орешарски в студиото на Полска обществена телевизия ще бъде? Не. Това е просто като една метафора, смисъл винаги... Ало? Да. Да, чуваме ви, просто го използвахме като метафора. Ами, да, просто тогава включих телевизора и не можах да ме разбирах. Да, и така се надявах да дойде в студиото при Евгений Тодоров да му задам няколко въпроси на тая подлога, но за съжаление той няма да направи това нещо. Да, мисълта ми е относно по темата кой не иска промяна. Ами, според мен промяна не искат най-вече българските граждани. Това сме всички ние, хората от народа, и сега ще кажа защо. Защото си разделяме на протестиращи, контрпротестиращи. На червени и сини. Червени и сини. Тук на всичко мага в таса, тия футболни хулиганчета, да. Те си спретват разни бойща. Българи с българи се бият, е уж големи патриоти. Така това пък не мога да разбера, що за лойка е. Така е. И просто този народ се е разделен от всякъде и затова според мен най-вече той не иска промяна. Трябва да се обеди народа, но лошото е, че партиите на стуквото тия мафиотски структури, олигархични, масонски, турски и американски, които се нагажат на Турция, на Америка по всякакъв начин, те не дават на някой така способен, кадърен, талантлив, харизматичен човек да излезе на повърхността, защото значи те ще така ще отидат на дъното. Те мачкат такива хора и структури, защото има такива. Убеден съм, че има силово най-вече, защото като ти тропат на вратата и ти кажат, ти покажат един пистолет, естествено, че човек така ще са стресни. Медийно. Няма така медийна изява на подобни личности и организации. И най-вече икономически, тъй като знаем кои ползват субсидии от гласовете и така нататък, купуват се много. Това ми е мисълта. Значи да. Хората трябва да се обединят и да не гласуват и да не подкрепят никой от тези партии на стукото, защото те са един мор за България. Така е. Благодаря ви за това, че ми слушахте. Благодаря ви. Благодарим и ние за вашето мнение. Ами това е така вероятно, защото българските политици не обичат и не желаят умни хора в България. Защото един, разбира се, защото един умен, интелигентен и харизматичен човек и всички други неща, за които спомена нашия зрител, би се противопоставил, би се борил. Наистина, може би единственият вариант е всички да се обединим, но пък целта на политиците е разделя и владее и всички да сме разединени. Но докато това трае, наистина промяна не можем да постигнем, така че нашата цел е да бъдем обединени и да се борим. Да, на тези, които искат промяна, това ни е целта. И много благодаря още един път на този зрител, който тук що се обади. В неговия коментар, макар едноминутен, се съдържа толкова много истина и толкова много сбити изводи от всичко това, което сме говорили в толкова предавания и не само. Просто това е ситуацията в България. И ние с всички тези предавания, може би той не е имал възможност да гледа предишни наши предавания, може би, не знам. Опитваме точно това, да обединяваме хората, да не ги настроим един срещу друг, а напротив,
И това е нашия така лек принос към този процес. И понеже той го е осъзнал и се е пробудил очевидно, нека и той да помага в тази посока. Да, така е. Всеки има право на лична позиция, лично мнение. Всеки може да избере сам кой да подкрепи, на кой да симпатизира. Въпросът е това, което той каза също за футболните агитки. Българи са, да, но се борят един срещу друг. Докато това стане, докато това трае, няма как да се осъществи тази промяна. Така че въпросът е, може би, не винаги нещата се решават с лошо, не винаги трябва да се пролива кръв, както моят колега спомена от деве, за тази революция. Наблюдаваме появата на все по-голяма безработица и една клауза според този план предвижда се нивото и да достигне около 1 милион, което е страшно много. Какво става с тези хора, с този 1 милион? Отново имаме зрител. Добър ден! Добър ден! За промяната ми, явно никой не иска промяна. За студентите съм много скептично настроена, защото те говорят само общи неща. Те нямат представа какво искат да се промени, какво искат в социална политика, здравеопазване, култура, обществен живот, нищо. Те говорят едни и същи неща още от лятото, другите политици, които говориха. А за този план рано, сигурно е вярно, защото вижте, здравеопазването ни е окаяно. Вижте, нашите земи пустеят, селата ни пустеят, полуразрушени. Гледам предаване и направим със сила сърцето. То е просто отвратително. Ами те тъпи шоу програми по телевизиите. То няма нищо, което да гледаш вече толкова много канали. И другото, малко шеговито, Венецуела правят Министерство на щастието и най-ниги да направим едно такива розови предавания, малко да на баламосът, да не протестираме. Благодаря за благодарим внимание. Ви. Благодарим нашата зрителка, страхотно чувство за хумор. Да, винаги има нужда от малко усмивка. Има нужда винаги от смях и от веселие, но понеже българинът е вглъбен в своите проблеми, вероятно всеки следва своя забързан начин на живот и никой няма време за странични разсейвания. В условията на глад и мизерия това е напълно нормално. Ти стараеш да оцеляваш. Да, така е. А относно общите условия на студентите, вероятно е необходимо, да, като общо, нали, идеята им е много добра, но вероятно би било по-добре да изградат една стратегия и да кажат какво точно не им харесва и срещу да какво се насочи точно енергията. Да се борим. Отново имаме зрител. Добър ден! Добър ден! Здравейте! Здравейте! Там, където стъпи български крак, да знаете, че трябва не викне. Защо мислите така? Ами, защото ние разтурихме Римската империя, разтурихме Османската империя и накрая и Руската империя разтурихме, така че най-хубаво да се махат всички млади хора от тук по света да могат да живеят като хора. А вие откъде знаете, че по света ще могат да живеят като хора? Ами, знам, защото имам много приятели, които са там. И те са ви казали... Англия, Штатите, Канада, да. Норвегия, Швеция. Работят си хора там, взимат си хубави заплати, социално осигурение, здравно осигурение. Вие не си задавате въпроса защо западнашите живеят повече от нас и работят до по-стари години. Вероятно, защото начинът им на живот е по-добър от нашия. Начинът на живот. Добре, така е. Също факти няма как да... Да. Благодарим за мнението, но ние всеки път казваме, че... Любимото ми мнение, да. Не това е начинът да нека се справим с проблемите. Нека да му кажа на зрителя две думички. Понеже постоянно ги така въздигаме в култ, нали, западните държави и така нататък. Искам да знаете на каква новина попаднах. На мен ми настръхна косата. Ще използвам така завуалирани думи, защото сме в ефир и не мога да кажа право нещата, но вие сетите за какво става въпрос. Свръхбогаташите, те понеже изпадат в такова състояние, че се чудат какво си правят парите. Докато вие се чудите как си купите хляб, те се чудат каква глупост да си купат и какво да си направят на тялото,
защото вече нямат на къде. Това е изпедерастяването най-малкото нещо. Там се отива в други измерения. И една австралийска фирма да вземе и да изобрети в рамките на няколко години изследвания, изобретява първата в света тоалетна хартия с 24 каратови златни нишки. Идеята им дошла като шефа на тая фирма отишъл в Абу Даби в Арабските емирства в някакъв свръх хотел 7 звезден и видял бидетата на тоалетните и мивките са от чисто злато. И той му дошъл на идея, че тоалетната хартия такава обикновена някакси не си пасва, не е достатъчно луксозна и човека е направил с трети слой с златни нишки. Ако до тук спираха нещата, добре, но те не спират, същата фирма сега разработва и малки ампули от по няколко грама фин златен прашец на стойност $650, които се изпиват така преди ядене. И авторите на тази чудесна идея твърдат, че след като изпие човек подобен прах, то неговите екскременти стават красиви, посипани с златен прашец в златната тоалетна и златната тоалетна хартия. На мен не ми е смешно. Вероятно на никой не му е смешно. По-скоро е жалко, че вместо да се обединят усилия за нещо по-хуманно и смислено, се обединяват за такива глупави неща. И да се харчи златото за това нещо, да си позлатяват фекалиите. Не е нужно да го разискваме повече. Предлагам да ги почетем с едноминутно мълчание. Без това са към края. Ще си позволя да довърша само много кратко. Най-квалифицираните млади българи ще напуснат страната. Това се наблюдава и днес. Ще възкръснат отдавна погребани болести. Всички тези благини в кавички могат да породят силни обществени сътресения. Е, нямаме ли ние такива сътресения? Българинът е вече с толкова деградирало съзнание. Отказват да се противопоставя, отказва да се бори част от българите, пак казвам. Затова трябва да се въвеждат постепенно, като се държи постепенно сметка за прага на издръжливостта на народа. Тоест, както правят и нашите управляващи, виждат, че народа се дига на бунт, стачки за учителски заплати, стачки за това, стачки за онова. Е, дайте сега малко да им... Да охлабим колана. Да. Да им хвърлим прах в очите, ще направим една-две реформи, да си помислят хората, че всичко е наред, че ние работим в името на народа и за неговото благо, да. И след това пак ще си следваме нашият план, да. Мизерия, глад, болести, нищета. Това прокопва поверителната част на този план. А да работиш за осъществяването на този план, значи да станеш палач на собствения си народ. Не е ли жалко? Още тогава, в началото на 90-те години, се прогнозира появата на цигари, ментета, алкохол, менте. Хората, които употребяват тези фалшиви цигари и алкохол, вероятно ще се разболеят от много, много сериозни проблеми, ще имат със здравето. Населението ще намалее до 5 милиона. Това също е такава стратегия, засегната в този план. Е, добре, къде ще отидат останалата част от населението и тяхната собственост в чии ръце ще премине? Какво следва от загубването на тази собственост? Следва ново робство в тъй нареченият бял свят. Обикновените хора работят, за да изплащат. Както Веско си спомена, работещи и бедни. Цял живот са роби на заемите, а у нас все още има много хора, които имат собственост, апартаменти, вили. И това ги прави относително независими. Точно. Е, вероятно целта е да се изземе тази собственост, така че те да не са толкова независими. Ще си позволим да направим още едно обобщение. Резултатите са катастрофални. Излиза, че на българският управленски елит му се плаща за прилагането на една геноцидна схема за изтребление на населението, на държавата по икономически път. И с това ще завършим днешното предаване, уважаеми зрители. Не се отчаивайте, окупации ще има много, протести ще има много, огънят не се гаси лесно. Всичко добро от мен. Хубав ден и от мен. Довиждане.